Айде. Go, feel lexi, not lazy town. Go, feel Айде потанцувай малко. not lazy town. Go. Прекрасно си. Кой иска сега да му изпее за котенца? Я изпей за зайченцето бяло. Котенцата. Добре. Обаче може да махнеш маската или? После ще я сложа. Тя иска да е красива. Добре, хайде. Котенцата са като децата, навсякъде в кръчетата сърцата. И те обичат весели игри, и те си имат майчици добри. С тях, дечица, не бъдете лоши, помагайте им кой с каквото може. Наместо да ги мачкате сърце, сипете в паничката млекце. В свободното си време не скучайте, а по-добре с тях се заиграйте. И аз веднъж с котенце играх, и вярвайте ми падна страшен смях. Но има и такива лошоти, завързват на опашките кутии. И котенцето хуква, ах, и котенцето хуква, ах, съвсем не е за смях. Браво! Поздравления! Поклон! Страхотно си. Поклон! Я направи един хубав реверанс. Поклон! Голям в земята. Така? Перфект. Браво! Я покажи зъбите сега. Зърноерка, баба. Сега ще направим едно шоу, гледай. Нищо пък това. Не, Ей. Я пак. Тракотанско шоу. Ау, страх. Направо. Гледайте пък това. Сир балкански. Ей, страстна си, бе. Иди да цункаш мама сега. Иди да цункаш мама с маска. бе. Гледате шоу Ани за трети път. Да знаете. Може би и за четвърти път, може би и за стот. В близък план. Иди да цункаш мама. Я дигни малко маска. Не. Чакай малко да оправим. Стой. Така е. Да. Погледни, тати. Погледни, тати. Неха! Дай, мама. Ще ти дам. Виждате. Я върви цунка, тати, аз ще ви снимам. Я. Не може. Давай ложе. Сега на тата да направим един филм. Моля те, отиди цунка, тати.